Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. В първата част на предаването ще говорим за това има ли заплаха за България след морския сблъсък между Русия и Украина. Премиер в студиото е Георги Сенгалевич, политически анализатор. Добър вечер. Добър вечер. Защо темата има ли заплаха за България? Въпросът идва от едно изказване на премиера Бойко Борисов днес в Народното събрание. Той коментира конфликта между Русия и Украина. И една новина, която беше пусната, че към Черно море пътува американски военен кораб, но за да не преразказвам, нека да видим какво каза премиера. Второто видео, колеги. Имате информация от CNN, че щатите изпращат военен кораб от Черно море. Имате ли вие такава информация и с какво внимание подхождате към изобщо случая с напрежението между Русия и Украина? Изключително съм тревожен. Тъй като това не е напрежение. Завземат се кораби, а се стоят моряци. Така че то не е някакъв случайен инцидент. И въобще не мисля, че е случайен инцидент. И от двете страни. А имате ли информация за чужди кораби, които идват насам? Чужди кораби към момента. Знаете, че когато разрешаваме влизането на чужда военна техника, това става с решение на Министерски съвет. И когато видите така точка, ще ми зададете този въпрос. Към момента няма. Но и аз като вас прочетох това, което се говори, че ще идват такива кораби. Към момента няма. Винаги съм считал, че Черно море трябва да бъде място за туризъм, място за газопроводи, ферибот. Влизането на кораб, влизането на толкова могъщ руски флот от другата страна, неминуемо ще доведе до голяма криза. Още повече, доколкото така знам, на територията на Черно море най-добрите туристически курорти са в България. Това пряко ще ни засегне. Така че положа всички усилия. Полагам. Не искам публично да говоря какво съм сторил по темата с колегите в чужбина, в Украина и така нататък. Надявам се да се вложи здрав разум. И една предизборна кампания или вътрешно политически проблеми в друга страна да не водят до ескалация в Черно море. Иначе много прекрасна територия за водене на военни действия. Много прекрасна. Тук е сигурно 1% от брутния вътрешен продукт на Европа. Си реч нищо. Като заплаха и ако мисля, че ние не разгадаваме тези планове, грешат. Полагам огромни усилия и се надявам тук държавата и институциите в нея да бъдат много консолидирани. Така, хващам се за последните думи. 1% от БВП на Европа, т.е. нищо представлява Черно море, от гледна точка на икономиката и е идеален терен за военни действия, тъй като няма да има големи щети. Изключително... И другото е, че ако си мисля, че не разгадаваме тези планове, т.е. има някакви планове. Изключително интересен коментар на премиера Борисов. Изключително балансиран също така. Добре обоснован с оглед на заплахите, които грозят страната ни, въобще Черноморския басейн от един такъв евентуален военен сблъсък и конфликт. И разбира се, имаше един намек, че за това, че една предизборна кампания не бива да става причина за разгарянето на подобен конфликт. Визира се предизборната кампания в Украина, където предстоят президентски избори. Тази страна е в момента вече абсолютно в насипно състояние. Тя е с тотално разнебитена икономика, с бягащо в чужбина, мигриращо на запад масово население, с голяма част от населението се лишено от граждански права, визирам малцинствата в Украина, включително българското малцинство, които са просто тотално потиснати, притиснати, вече и законово, и институционално, и по всякакъв начин изхвърлени от обществения живот на тази страна, и в момента назрява поредната криза, която е в областта на църквата.
Всички вече чухте, че на 15 декември предстои свикването на един лъже събор в Киев, който цели откъсването на Украинската православна църква от Московската патриаршия, към която тя в момента като канонически принадлежи, и провъзгласяването и за самостоятелна автокефална православна църква с благословията на Вселенския патриарх. Да, това е процес, който тече от... Това е процес, който... Специално да, в медите от месец. Който, на чиято развръзка наближава. Забележете, всичко това става без участието и без съгласието на въпросната Украинска православна църква, която не желае да участва в този процес, която желае да остане под юрисдикцията на Московския патриарх и която всъщност по същество е последната връзка, ако щете културна, ако щете религиозна и всякаква, между Киевска Рус, между Украина и между Московска Рус. Добре, да се върнем обаче към този сблъсък, може да видим първото видео, колеги, като покритие. Просто да... да, така че в Украина напрежението е доста сериозно вътре в обществото. Бушуват огромни страсти, огромно напрежение, което в един момент ще избие в повторно разгаряне на гражданската война, която започна, разбира се, в Донбас и която към момента е замразена, но този път един такъв конфликт ще обхване и други региони на страната. В това не може да има съмнение. Доколкото разбрах сега, премиер, и двете страни имали, нали, един вид... не случайно участва в този сблъсък. Да, България се старае, разбира се, да запази една неутрална и балансирана позиция. Да, и президента също беше изразил една такава позиция, че какви Русия трябва да върне може да изкара обратно Русия от този пленените сблъсък. Кораби и моряци. Аз смятам, че това е една провокация, изцяло дирижирана и сценирана от режима в Киев. Русия няма полза от тази провокация. Това, което Русия трябваше да покаже и тя го направи от позиция на силата, е, че никой няма право да оспорва присъединяването на Крим към Руската федерация, никой няма право да оспорва териториалните води на Русия, включително Керченския пролив, който се намира между полуостров Крим и останалата част на Руската федерация. И тя го показа по недвусмислен начин, залавяйки тези три плавателни съда на военноморските сили на Украина, заедно с намиращите се на борда 24 моряци, които бяха пратени така като пушечно месо от режима в Киев. Дайте сега да направим една провокация, пък да видим какво ще стане. Първо това беше проверка. Дали Русия ще отреагира достатъчно така строго и решително, както се и случи. Дали няма да бъде пробита блокадата на Керченския пролив, с което да бъдат отблокирани всъщност украинските пристанища в Азовско море, Мариупол и Бердянск, които реално в момента са блокирани, изолирани от Черноморието и въобще от всякакъв достъп отвън, защото Русия владее Керченския пролив, който е единственият достъп към Азовския басейн. Тази провокация пропадна с гръм и трясък. Разбира се, целта до някъде беше успешна. Но ето, стигаме до момента, в който вече се говори за някакви сценарии, които ги разгадаваме. Да, сценарият е изцяло... Така, премиера. Лично мое мнение е, че този сценарий е изцяло дирижиран от Киев и от бандитите, които са на власт в момента там, без въобще, може би, не е и съгласуван с Съединените щати или с други страни от НАТО, защото те в първи момент бяха доста изненадани от този инцидент и не можаха да отреагират веднага, ако си спомняте. Целта на... За първ път се повдига темата в Черно море да има бойни кораби. Целта на хунтата в Киев от една страна е да изостри напрежението в страната, да изостри антируската риторика и истерия до нови нива, чрез въвеждане на това военно положение, което стана в доста от регионите на Украина и което ще улесни, впрочем, в много голяма степен и при избирането на Порошенко и въобще киевските власти да се задържат още един мандат на власт. Защото военното положение ти дава едни много по-големи правомощия ти да потискаш и да репресираш населението.
отнемайки неговите граждански права. Това е първото. Второто нещо, което не касае толкова вътрешно-политическата ситуация в Украйна, това е опитът отново да бъде замесена организацията НАТО и Съединените щати в конфликта между Украйна и Русия. Отново един опит на хунтата в Киев да замеси други страни в конфликта на своя страна. Чрез този инцидент. Само че до този момент не виждаме това да се случва. Значи от последната среща на НАТО стана ясно и нашия председател на генералния щаб и министър на отбраната много ясно го казаха, че там се е говорило за намаляване на напрежението в Черноморския басейн, за изглаждане на отношенията. Никъде не се говори за усилване на военното присъствие. Така че аз силно се надявам, че до това няма да се стигне и че съюзниците от НАТО вече много ясно са разбрали, че хунтата в Киев не е страна, с която можеш да дружиш, можеш да преговаряш дори, защото те са абсолютно непредсказуеми. Те са готови да направят всичко, да предизвикат един въоръжен конфликт дори, с цената на живота на свои моряци, както беше в този случай, защото те бяха изпратени е така, като жертвени агнета на заколение. За всички беше ясно какво ще стане. Е така е обаче, нали? С цената на това да изострят напрежението и да предизвикат въоръжен конфликт, в който Украйна да се изкара едва ли не жертвата. Нали? Ние нападаме, обаче ние сме това като нацистка Германия, която нахлува в Полша, обаче с претекста, че уж Полша е нападнала, забележете, нали? За 20 дена окупира Полша и знаем какво става по-нататък. Същата работа, нали, че агресора се представя като способности да окупира Русия. Като жертва. Да, разбира се, че няма такива способности, но затова тя иска да привлече в своя подкрепа страните членки на НАТО и най-вече Съединените щати. Добре, но сега да, са много доста различни нещата, специално в Черноморския басейн. Как все още няма такава реакция от турска страна, но и Турция вече не е същата спрямо Русия, каквото беше преди години. Да, това ще бъде много интересно, защото Турция държи проливите все пак. И все пак. Ако Русия държи достъпа до Азовско море, чрез Керченския пролив, енергийни проекти, то Турция държи достъпа до Черно море чрез Босфора и Дарданелите, прави общи проекти с Русия, държи се като стратегически партньор на Русия. А не, да. В последно време проявява враждебност към НАТО и към Съединените щати и то вече съвсем неприкрита и на дипломатическо ниво, и в икономически план. Така че аз не съм убеден, че Турция би позволила на какъвто и да било обединен натовски флот да нахлуе в Черно море, за да се стигне до едно такова стълкновение. А пък в самия Черноморски басейн, освен Турция, другите страни от НАТО, които притежават някакви военноморски сили, макар и жалки, нека да си го кажем, това са България и Румъния. И те заедно с Украйна не виждам какво биха могли въобще да направят. Но за да сме коректни към премиера, още на времето, когато искаха от него флотили и там какво ли не, той беше против, даже сега го припомни. Да, така че от страна... И ястребите в България тогава скочиха срещу него. От страна на Турция, която Турция, между другото, и тя се опитва да поддържа една балансираща роля в отношенията между Русия и Украйна, да бъде в добри отношения и с двете страни. От Турция не можем да очакваме едно такова съучастие в плановете на Киев. Единствената страна до момента от НАТО, която спомена нещо подобно за усилване на военното присъствие в Черно море, това са Съединените щати. Да. Как точно те мислят да го направят и как да стане, това е съвсем отделен въпрос. И дали наистина искат да го направят, защото и там... При всички положения Русия вече обяви, че 24-мата моряци ще бъдат... Тяхната съдба ще се реши от съда, който трябва да прецени дали те незаконно са нарушили държавната граница на Русия, за което се полага затвор до 6 години. Но аз смятам, че ще се стигне до някакво споразумение между двете страни и те ще бъдат освободени чрез, може би, размяна на пленници.
както и в други случаи е ставало. Така че не бива някой да се притеснява за съдбата на, на тези моряци, които са в, реално в момента в плен. Те станаха жертва на именно тази въоръжена провокация, инсценирана от Киев за изцяло вътрешно-политически цели. Именно с оглед на наближаващата предизборна кампания, с оглед на изключително ниския рейтинг на президента Порошенко. А добре, с него, с неговото отиване, ако той ще отиде, нещата ще се променят ли? Никой не може да каже, защото алтернативата да е Юлия Тимошенко, например. Която доколко може да бъде алтернатива на Порошенко е друг въпрос. Освен това, опозиционните сили в Украйна са подложили на един огромен натиск. Значи там има опозиционери в затвора, много опозиционни лидери бяха самоубити, убити, осъдени и така нататък, изкарани от политиката, други са в изгнание. Ти ходи да снимаш малко след Майдана в Киев. Да, така е. Така че опозицията в Украйна, която най-вече се формира от бивши представители на партията на регионите, на бившия президент Янукович, в момента не е в състояние да предложи алтернатива и няма и да бъде допусната да сформира такава алтернатива. Така че аз смятам, че който да дойде на мястото на Порошенко, агонията ще продължи до един много голям взрив, вътрешен взрив в обществото, в украинското общество, което вече, което много сериозно ще разклати устоите на тази държава. Добре, благодаря на Георги Сангелевич за това участие. Сега, уважаеми зрители, ще ви припомня първо едно изказване на, на Валери Симеонов, лидера на НФСБ, по отношение на Турски поток, по-скоро на, на разклонението, което се предвижда от Турски поток да мине през България. Единствено, от НФСБ не изразиха несъгласие с такъв проект, да си припомним. Достатъчно години, може би вече десетилетия, слушаме за полезни за България енергийни проекти, които в крайна сметка се оказват полезни за друга държава. И за хората, които ги разпространяват сред обществото и пред медиите ги представят като изключително полезни действия на българска държава. Така беше с оня безумен проект Бургас-Александрополис. Слава Богу, че не се реализира. Така беше със Южен поток, от който трябваше да чакаме 22 години, за да получим 1 лев транзитна такса и цената на който нарасна 4 пъти, докато все още се водеше обработка на общественото мнение. Не по-различно беше положението и с АЕЦ Белене във варианта, в който ни се предлагаше от групата около тогавашния президент. Правих и предаване по темата и по, по това изказване. Студиото беше госпожа Магдалена Ташева от партия Атака и обори твърденията на господин Симеонов. И аз, без да съм експерт, просто това, което можем да видим във всички държави, които имат атомни електроцентрали или през които минават газопроводи, може да видим, че те са на печалба от тези проекти. Защото тези проекти няма как да са губещи. Най-малкото нямаше да има сега интерес от три компании, които желаят, заявили се такъв интерес, това е, нали, предварителна заявка, да строят АЕЦ Белене, ако АЕЦ Белене беше толкова губещо нещо. И днес имаше изслушване на министъра на енергетиката Теменужка Петкова от народните представители, имаше въпроси към нея по проекта АЕЦ Белене. Ще ви оставя с тоя. С тези дебати, те са изключително любопитни. Господин Симеонов също влиза така с един въпрос, който в последствие така му беше отговорен от госпожа Петкова, че аз не знам той дали се гордее с този свой въпрос, но общо взето беше с негативна насоченост и към проекта АЕЦ Белене. Така че останете с програмата на телевизия Алфа. От мен от името на цели екип, желая приятел вечер. Това моят въпрос е в смисъл има ли на този етап, макар и на този етап технологично по възстановяване на проекта, заявени намерения за потенциални инвеститори, кои са те, колко са на брой, ако може да ги назовете, които дават индикации, че биха се включили в
работата по проекта. До настоящият момент официален писмен интерес по отношение възможност за участие в проекта са заявили няколко компании. Това е най-голямата китайска държавна ядрена корпорация CNNC. Това е корейската хидроатомна корпорация и френската компания Areva проявяват интерес към този проект. Но, разбира се, всичко това, да разберем доколко реален е този интерес, предстои, тъй като с обявяването на процедурата вече ще има официални срокове, в рамките на които те ще могат да заявят този свой интерес, да подадат заявление. След това ще имат възможност да подадат и обвързваща оферта. Така че това ще бъде наистина гаранцията за интереса. Но до този момент официален писмен интерес има от тези корпорации. Моя въпрос е следния. По какъв начин в този конкурс за търсене на стратегически инвеститор са защитени националните интереси, с оглед на това, че в случая на изграждане на атомната централа от външна фирма, държавна, частна или каквото и да било, теоретично би било възможно този инвеститор да започне да продава електроенергия на дъмпингови цени. По този начин да предизвика фалита на АЕЦ Козлодуй, не е толкова трудно, това ще стане може би за много по-малко от година, след което, образно казано, да държи цялата енергетика на България в ръцете си и да диктува цените. Ако на някой това му се вижда фантастичен, сюрреалистичен сюжет, мога да го насоча да види какво е станало с влизането на руски фирми в енергетиката на Армения и на Монголия. Ето това е станало. С други думи, по какъв начин ние сме защитени от това, че един крупен външен инвеститор би могъл да влезе в държавата, по този начин да предложи дъмпингови цени и да постави под тотално влияние не само енергетиката на държавата, а и на страната. С други думи, защо не виждам в конкурсните условия такива клаузи? За недопустимост на предлагане на по-ниски цени от пазарните и също така от гледна точка на защита на националната сигурност. Това е въпросът ми. На първо място, не вярвам да има такъв инвеститор, който да вложи своя ресурс, да вземе съответно кредити, които трябва да плаща и да си позволи да предлага продукцията, която произвежда, на дъмпингови цени. Това от чисто икономическа и финансова гледна точка. От друга страна, трябва да е ясно, че този проект се реализира в държава членка и всеки един потенциален инвеститор, който би желал да участва в реализацията на този проект, трябва да се съобразява изцяло с правилата и с регламентите на Европейския съюз в областта на конкуренцията. Така че аз не виждам някакъв проблем и не виждам смисъл това нещо да се направи. От икономическа гледна точка, как ще се връщат тези заеми, които този проект ще генерира, тъй като този кредит трябва да се върне. Той, вярно, че се връща дългосрочно, може би в следващите 20 години и се връща от експлоатацията на централата. Тя сама ще трябва да си изкара ресурса за погасяването на този кредит, но така или иначе няма икономически субект, който да продава своята продукция на по-ниска цена с ясното съзнание, че не може да обслужва своите задължения. А и централата, една атомна електроцентрала, задължително условие, съгласно Евратом, за нейното съществуване, е тя да бъде финансово стабилна. Така че никой по никакъв повод не би позволил такова нещо да се случи. Още повече нашия регулатор изцяло работи в съответствие с европейските изисквания, с световните изисквания в тази област. Така че това не виждам как би могло да стане. Що се отнася до гаранциите за това какви инвеститори ще бъдат избрани, аз не случайно споменах това, че българската държава ще участва в този проект с блокираща квота, която блокираща квота ще й даде възможност през целия срок, както на строителство, така и на експлоатация на централата, да упражнява контрол и да влияе върху всяко едно от решенията, които са важни и са от компетентността на Общото събрание. Така че това ще бъде гаранцията за инвеститорите. Освен това, условията, които ние сме поставили, са много ясни. Те предвиждат изисквания към тези инвеститори. Днес е един много добър ден за българската енергетика, казано принципно изобщо, изразявайки нашето отношение на групата Обединени патриоти към действията на правителството за реализиране на АЕЦ Белене.
Знаем, че много години правителствата се лъкатушиха в своите идеи дали да изграждат АЕЦ Белене или да ликвидираме този проект изобщо. Но като погледнем ретроспекцията, че първите 4 реактора на АЕЦ Козлодуй ние ги затворихме с политическо, а не с експертно решение от МАГАТЕ. Да си го припомним това нещо. Остават ни 2000 мегаватови реактора, за които имаме все пак някакъв живот, който макар и да се удължава, в един момент ще трябва да ги затворим. И ние ще се озовем в ситуация, ако не довършим АЕЦ Белене, ще се озовем в ситуация да нямаме евтин ядрен ток. Само припомням, че в момента Франция 75% от микса на държавата е от ядрени електроцентрали. Да, някои малки, но богати държави, като Швейцария и Австрия, могат да си позволят да нямат ядрени електроцентрали и да бъдат само с ВЕИ-та и с друг ток от зелена енергия. Ние не можем да си позволим такова нещо. И не само това. Това, че ние сме направили вече инвестицията от 3 милиарда и нещо, нас ни задължава да продължим този проект по изгоден, икономически, за България начин и в една нова ситуация, в която освен всичко друго трябва да се съобразява ядрената безопасност. Тоест, абсолютно адмирирам решенията на правителството за търсене на стратегически инвеститор, за блокиращата квота и за всички взаимодействия между правителството и новия ядрен партньор, който и да е той. Да, госпожо председател, лично обяснение налага се, защото господин Поповски преди малко заяви, че това е позицията на Обединени патриоти, но притесняваме, че това не е позицията на всички от Обединени патриоти, защото и днеска видяхме в пленарна зала представител на НФСБ, зададе въпроси, които не бяха в насока на позитивност по отношение на проекта. Не случайно аз призовах политическите сили да продължат с консенсуса и един вид така да помагаме с въпросите си на тази голяма идея. Явно се очертават две сили в българския парламент, които изменят на първоначалния консенсус. Днешният дебат, госпожо министър, е особено важен, защото той е своеобразен лакмус, как се променят настроенията вътре, какви са нагласите и отиваме ли към позитивизъм към този проект или някои сили в парламента са активирани, както това се е случвало много пъти. И затова виждаме, че днеска за мен е много притеснително. Част от Обединени патриоти, НФСБ и ДПС, разбира се, те никога не са били на друга позиция, са хората, които се опитват да слагат прът в колелата и да правят всичко възможно, макар и така внимателно все още на този проект. Благодаря. Валери Симеонов, който може би ще прави коалиция с десните либералстващи кръгове и ДПС, са против проекта АЕЦ Белене, България. Да, това е правилно очертаване на силите, които стоят срещу проекта. Те в момента са се активирали и с днешните провокационни въпроси, които зададоха, на които министър Петкова обаче блестящо отговори. И това не беше и трудно при едно така добро познаване на материята. Се видя, че са активирани тези сили за спиране на проекта.